Здравейте, дечковци от нас. В момента сме в един от големите вериги магазини у нас, където дойдохме да напазаруваме. И Марки ни фана, точно докато си избираме какви продукти ще купуваме. И той се събуди, разбира се, и обладня. И с това аз съм подготвена, както виждате, взела съм си необходимото количество мляко, за да го нахраня в движение. Много интересен, от няколко дни насам започна да си играе с шишето и се храни така на порции. След като изпи около половината количество мляко, което е за тази възраст 200 мл. След като спия половината, започва да си играе с шишето, да го дъвче, което ме навежда на мисълта, че явно зъбките вече доста го мъчат. И по този начин си чеше венците. Не иска да си играе с тези чесалки, които сме му купили. Не са му интересни, хвърля ги на земята, обича да си яде пръстите и да си дъвче биберона на шишето, което, разбира се, не е много хубаво. Защото, както пише и попътването на всички шишета, те са предназначени за хранене, а не за залагалки. И така, виждате колко много е пораснал. Количката ни вече доста е омаляла. И в най-скоро време вече ще слагаме летния кош. Той се води така, защото всъщност детенцето, това е коша за новородено, а другия е летен кош, но той всъщност е коша за по-големи дечица. Той е доста по-дълъг и в него детенцето може да седи вече седнало. Марко определено вече може да седи седнал, разбира се с така малко помощ, но много интересен, защото дори това вече не представлява интерес за него седенето, като че ли му омръзна, от доста отдавна се опитва да седи и вече не е толкова щастлив, когато е седнал, а определено иска да седи прав. Което така доста му озадачава, защото е много мъничък да седи прав. Иска да, когато го гушна и го сложи на коленето ми седнал, той започва да се гърчи, да се опъва, да се гъне така и иска да слезе долу на земята и да седи изправен на крачета. Така, доколкото имам спомени от Алек, той беше по същия начин. И затова на 6 месеца му купих проходилка и го сложих. И наистина, както се казва, се родихме с тази проходилка, защото всичките им така желания да са изправени и да са самостоятелни бяха задоволени. Затова мисля, Маркът навърши 6 месеца, което е точно след един месец. Той преди 2 дена навърши 5 месеца и всъщност след още един месец мисля вече да го поставя в проходилка. Както казват повечето доктори, те в никакъв случай не са... Наименованието им проходилка не означава, че по този начин децата прохождат или им улеснява по някакъв начин прохождането, а по-скоро така са в помощ на родителите, като освобождават ръцете им да бъдат малко по-свободни, да се свършат някаква работа и в същото време детето да е в безопасност. Но определено си е някакъв все пак отмяна, както се казва, за макар и половин час да го сложи в нея, хем детето да е спокойно, хем майката да се свърши работа. И така, вече сме изцяло на адаптирано мляко. Само през нощта, всъщност първото му хранене през нощта, което е в 6 часа сутринта. Има малко кърма, която се е събрала за цял един ден, за около 24 часа. И му давам това, което някакви остатъци, съвсем малко от кърмата и след това го дохранвам. След което сме си направили един много добър режим за мен и за него, надявам се, през 4 часа. След като се нахрани в 6 сутринта, по-започва да се храни в 10. След това сутринта, когато всъщност ти става, за което съм много доволна, защото определено така е спаливо беби, обича да си поспива до късно. В 10, в 2, в 6 и след това последното му хранене отново в 10. Преди няколко дена така доста ме ядоса, защото не заспавах
след храненето в 10, а заспа чак в 1 часа през нощта. Беше доста превъзбуден, защото баба му беше на гости вкъщи и беше така доста щастлив, много емоции му се насъбраха и чак до 1 часа не искаше да заспи. Иначе като цяло не мога да се плача, Марк е доста кротко бебе. Не плаче много. Спи до късно, което за мен беше доста много важно, защото Алек беше много ранобуден и след 6 часа сутринта не искаше да заспива. Докато Марк е точно обратното, но както казват, вторите деца да не са по-послушни и така по-кротки, по-спокойни. За сега е така, ще видим по-нататък като порасне. Аз се чувствам много добре. Вече 5 месеца след операцията се чувствам наистина перфектно. Ще изчакам може би още един месец, преди да започна тренировки, защото доколкото съм чувала и знам, след всяка операция трябва да се изчака поне 6 месеца, за да се започне с даден вид тренировка. Аз обичам много да хода на аеробика и така, и преди да забременя с Марк съм се занимавала с това, затова ще изчакам още един месец. Точно зимния период ще започна да хода на такива занимания. По-нататък може да помислим и за някаква йога, в която участват и децата. Чувала съм за такива тренировки. Също от няколко, всъщност от един месец насам започна така наречения косопад, който е много характерен за след раждане. При повечето жени се появява и може би е малко по-добрия вариант, защото при някои жени или зъбите се развалят по време на бременността и по време на кърменето, или започва да окапва косата. Определено това с косата е по-добрия вариант, защото в крайна сметка коса расте, а зъби, както знаете, не растат повече. И така, започнах да приемам витамини за бремени и за кърмачки, които определено ми помагат, защото страшно много нова коса е започнала да ми расте. Както виждате, си постригах доста, което допълнително така подпомага растежа на косата. Но това е нормално. При всяка една бременност, по същия начин бях и след като родих Алек, така съм и сега. Слава Богу, проблеми с зъбите нямам. Косата и тя ще се оправи. Марк остават може около 40 мл, може би се е нахранил, не иска повече. След малко ще го дигне да се оригне. И сме готови да продължаваме с нашия тур в магазин. Да видим какво ще купим на Марк. Ще отидем и до един детски магазин, където ще му изберем някаква играчка, защото преди 2 дена направи 5 месеца. И трябва да купим някакъв подарък на момчето. Също така ще купим и лъжички и купички, защото ни предстои скоро време за хранване. Може би от този месец или от следващия. След няколко дена сме при нашата лекарка, която ще ни каже от кога да започнем. И така, това е за сега от нас. Ще се видим следващия път. Чао и до скоро!